Благодаря ви, господин Председател. Доколкото това е повторение на предложението, което не приехме, нека да ви кажа и на господин Гечев, да се обърна към професор Гечев. Опита да се бюджетира чрез други бюджети в друга сфера не е бюджетиране. Няма такава практика. Значи имаме бюджет на една организация и от бюджета на тази организация почваме да правим, примерно, социална политика. Някой може да стане и да каже да правим и отбранителна. Икономиите да отидат в отбраната. Такава бюджетна техника няма. И не може да има. Ако някой иска да каже, вижте, тук народните представители сме страшно загрижени за хората и тук и ние икономии няма да ги върнем в бюджета, ще ги дадем за социални. Може ли това е популизъм с много лош вкус, господин председател? Понеже ви чух да казвате, има логика. Няма никаква логика. Това е популизъм с лош вкус. Как става с икономиите? Те се връщат в бюджета като остатък и бюджета ги разпределя по закона за публичните финанси, по закона за държавния бюджет, по реда, по който се разпределят и другите средства. Може да има икономии, може заплатите да бъдат замразени, може всичко, но спестените средства се връщат като остатък по реда, по който трябва. Спестени средства да не бъдат остатък, а да ги даваме и така, както, нали, предварително сме решили, мисля, че достатъчно ясно и професионално, и морално го обосновах. Благодаря ви. Благодаря, господин Цонев. Сега три реплики обаче.